Там се роди нашата идея, която и днес всички сме прегърнали и която ни доведе тук. Която ще продължава да ни води през идните дни, когато ясно заявяваме какво искаме. Искаме да имаме възможността да управляваме нашия град, нашата община така, както смятаме за добро. Има една мисъл, която е според мен много важна, много ценна. Единственият начин злото да възтържествува е ако добрите хора не направят нищо. Зад мен, до мен, стоят всички добри хора в нашия град, които искат да направят това, да направят нашия живот по-смислен, да ни накарат да останем тук и да се гордеем, че сме казанлъчени. Зад мен стои нашата верига, която искаме да направим, стискайки вашите ръце през останалите дни от предизборната ни кампания. И на 25-те да се стиснем ръцете отново, поздравявайки се с победата, която всички ние заслужаваме. И в Казанлък, и във всички 19 населени места от нашата община. Хора, които няма какво да крият. Хора, които са доказали и досега, че могат и ще работят само единствено водени от нашата идея да служат на всички граждани в общината ни. 37 души застават пред вас и дават тържественото си обещание, че не само сега, а и през всички години напред ще бъдат част от нашата партия. Ще бъдат част от нашето общество, което иска да разпространява и доброто, и справедливостта, и солидарността, не в името на нещо друго. В името и само за хората на град Казанлък. Не знам как. Някой от нас би отишъл да сподели проблема си, когато неговия общински съветник е и негов директор. Там връзката се къса, другари. Няма как тази връзка да бъде пряка, когато с този човек не можеш да се видиш тук в парка, или в центъра на града, или където е да било другаде. Нас ще ни видите навсякъде. Кандидата ни за кмет на град Крън и кандидат за общински съветник буквално тази сутрин е слязал от трактора, защото в момента се сее. Такива са нашите кандидати за общински съветници. 12 години исках и получавах доверието на моите 2000 избиратели в моето село. И в момента се тръгвам оттам с гордо вдигната глава, защото моята врата остана и ще бъде отворена винаги за всички. За роми, за турци, за българи, за българо-мохамедани. И никога няма да я затворя пред никой, защото всеки е човек и има право да иска и да получава от нас, ние, които сме се обрекли да работим тази работа. И продължаваме да го правим. И ще продължаваме да го правим. Трудно се говори тук, но ние всички можем да го постигнем. Аз искам да имате вяра. Въпреки всичко, което се излива. Съвсем скоро града ни ще бъде залят и с плакати, ще бъде залят и с скъпи билборди. Ще бъде залят и с всичко скъпо, платено обаче с нашите пари. Ние, социалистите в Казанлък, няма да правим такава кампания. В нашите редици няма банкери, няма собственици на огромни промишлени предприятия, които могат да купят града с едно штракване на пръста си. Ние ще се борим срещу това. Няма да позволим не само партията ни да бъде приватизирана, града ни да бъде приватизиран. Повярвайте ни, ние сме изправени пред тази опасност. Какво означава частна партия ли? А какво означава независим кандидат за кмет? Бихте ли ми казали, ако ние изберем независим кандидат за кмет, кой ще го контролира? Кой? Ако аз стана кандидат, т.е. ако аз стана кмет,
когато стана кмет и допусна грешка. Нали знаете, че ние имаме устав, ние имаме председател. Това е контрол, вътрешнопартийния контрол, морала в сърцата ни. А над един независим кандидат не стои нищо, повярвайте ми. Това с независимите кандидати, просто не го вярвайте. Няма независим кандидат. Червеният цвят трябва да бъде единствен тази година на 25-ти в Казанлък. Трябва да бъде единствен, защото сме, ние сме социалистите. Ние сме хората, които и досега сме показвали как можем да градим Казанлък. Как сме го градили. Не ми се иска да вярвам, но се оказва, че съм най-възрастният кандидат за общински съветник на Българската социалистическа партия. Може би защото все си мисля за млада. Това идва от нагласата ми да не бъда страничен наблюдател на всичко, което се върши край нас. От нашата обща нагласа на всички нас, които сме тук, и убеденост, че не може да не участваме в битката за по-демократично, по-социално общество, за достоен и сигурен живот, за справедливост и законност. Той работи в едно от големите предприятия на град Казанлък, едно от най-стабилните предприятия и е част от неговия виш менеджерски екип. Той е част и от нашата листа, така че му давам думата, Христо. Благодаря. Искам да благодаря на всички присъстващи за това, че отделиха този предиобед на почивния си ден, за да дойдат тук, да сме заедно и да се чуем какво искаме, какво можем и какво трябва да стане. Благодаря искрено, защото всички знаем, че в момента е Кръстобер, правят се земнини, но вие всички сте отделили време и сте тук. Другите партии, както забелязваме, правят митинги, правят скъпи концерти, организират екскурзии до София и до други дестинации с една цел да се вземат или купят повече гласове на предстоящите избори. Ние, младите, в Българската социалистическа партия решихме да работим. Да работим здраво с цел да реализираме един бъдещ проект, една нова идея. Тази сутрин прочетах в интернет, че богатите хора в България са 726 човека. Или това е една десета от промила на цялото население. Какво означава това? Това ми даде една голяма надежда, че 99.999% от населението на България са средна класа и са потенциални наши избиратели. Затова искам да ви помоля, не да ви призова, да ви помоля, дайте ни шанс в бъдещото местно управление. Дайте ни шанс с бюлетина номер 26, БСП Лява България. Искрено благодаря на всички. Госпожа Елена Нонева. Извинявам се. Социал-демократическата партия. И земеделци има. Е, другаря Янакия, високо знамената. Уважаеми казанлъчени, на прага сме на едни много важни избори. Казват ни видими резултати за България, видими резултати за Казанлък. Видимите резултати ще дойдат, когато ние започнем да управляваме България и нашите градове и села. Аз като гледам тук тия прекрасни хора, които са наредени, нашия прекрасен кандидат за кмет на Казанлък, си мисля, че казанлъчени ще видят правилните неща и ще гласуват за тия хора и град Казанлък ще бъде бъдещи в едни добри ръце. Искам да им пожелая успех на тези избори. Всъщност, този успех е за всички нас, които сме се наредили. Приветстваме днес.
които ще ги подкрепяме в цялата изборна кампания и които ще гласуваме за тях. Напред и победа за Казанлък с номер 26, БСП Лява България. Благодаря ви. Скъпи приятели, добър ден. Разбира се, че тези избори са важни, защото ние трябва да сложим край на това дясно управление в Казанлък. Разбира се, ние ще направим нашата кампания, но в тази кампания БСП трябва да получи много отговори. Трябва да получи отговори, които всички казанлъчани искат да ги чуят днес и сега. Как така се случи, че за една година общината толкова много задлъжня? Как така се случи, скъпи приятели, че Института по розата сме готови да го унищожим, да загубим стотици работни места, да затрием нашият фонд, а в същото време да направим тук един паметник, в който ще работят не повече от 3 човека? БСП иска отговори, трябва да го получи. Как така общината без търг, без конкурс вложи всички пари на казанлъчани в КТБ? Всички тези отговори силно се надявам да ги получиме, за да знаем какви хора са ни управлявали и да не позволяваме повече подобни хора да ни управляват. И за да се случи това, трябва всички ние да бъдем организирани, да говорим с всички граждани, жители на общината, да ги убедим, че именно ние сме хората, които можем да решим тяхните проблеми. И съм убеден, че на 25-ти ще се поздравим с нов кмет. Благодаря ви, бъдете живи и здрави! Благодаря ти, Николай. Скъпи приятели, другари, уважаеми коалиционни партньори от БСП Лява България, много, много се радвам, че сме тук, в такова настроение, в такова хубаво време, защото нашите кандидати го заслужават. Заслужава го и Николай, заслужава го и прекрасната ни листа кандидати за съветници. Заслужават го и кандидатите за кметове на населени места. Най-напред искам да ви благодаря за тази отговорност, която поехте. Ти, Николай, и вие. Знам, че не е лесно в тези времена, когато десницата управлява България, вие да тръгнете и да носите червеното знаме напред. Вие заедно с земеделците, с социал-демократите, да предложите на хората нещо различно от това, което се случва в общините. Друго разбиране за местната власт. Не само разпределяне на пари и служби, а наистина политика за хората. Няма друга партия, която да предлага на тези местни избори своя платформа. Левите стандарти, приети на Конгреса и след това разработени като платформа от Националния съвет, показват друго отношение, че освен бетона, освен асфалта, освен тръбите, най-важното е как живеят хората в една община. Сигурно има видими резултати в Казанлък, но има и невидими резултати от управлението на десницата и на ГЕРБ тук. И невидимия резултат е тези 11 милиона задължения на общината за този мандат. Невидимия, може би, резултат, който вие в кампанията трябва да припомняте на хората. Двойното увеличение на таксите за детски градини. Невидимия резултат е поскъпването на всички административни услуги, които тормозят хората, когато отидат на гишето на общинската администрация. Уважаеми другари, скъпи наши кандидати, тази кампания предлага много кандидати. И тук Казанлък разбрах, че са 11. Тази кампания предлага още повече партии с листи, които да реализират политика в Общинския съвет. Но освен това, че нямат политическа платформа, трябва да сме наясно и да помним, че само представителите на БСП Лява България през тази една година не участваха в гласуването, не подкрепиха и бяхме против тегленето на заробващия 16 милиарден дълг. Представителите на БСП Лява България бяха категорично против увеличаване на пенсионната възраст на 67, съответно на 65 години. Защото в условия на висока безработица, пенсиониране на 67 години за много хора изглежда невъзможно. Само ние отстоявахме и ще продължим да отстояваме
това, което направихме при участието ни в управлението предишния мандат. 10%-то облекчение за работещите с минимална работна заплата. Това правителство и партиите, които ги подкрепят, ГЕРБ, реформатори, АБВ, патриоти, много често заедно с ДПС, а напоследък даже и с АТАК. Те отмениха 10%-то облекчение и отнеха на всеки работещ с минимална работна заплата 408 лева от годишния бюджет. Същото това, дясно мнозинство, направи така, че ограничения бюджет за образование, за обществено образование, да върви не само към общинските и държавните училища, а да отива и в частните училища. Същото това мнозинство направи така, че дори да плащаш осигурителната си вноска за здраве, когато отидеш в болницата, зависи дали заболяването ти е социално значимо или можеш да чакаш месец-два или да си плащаш допълнително. Нищо, че си бил изправен и изряден в плащането на вноската. Всичко това са знаци. Дясно, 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 дясно. Днес много от тези кандидати, които партиите издигат и тук, Казанлък, и в цялата страна, се опитват да кажат на хората, че това няма нищо общо, това няма значение. Това не е свързано с местните избори. Свързано е. Свързано е, когато два пъти увеличаваш таксата за детска градина в условията на такава демографска ситуация. Свързано е, когато увеличаваш местните данъци и такси при това ниво на заплащане. Най-бедните работещи в Европа са в България. Свързано е и няма как да бъде разкъсано. Гражданите не могат да бъдат заблудени по този въпрос. И аз смятам, че вие, които сте тук, другите, които ги няма, когато тръгнат на 25-ти към избирателните секции, ще си дадат ясна сметка кой кого представлява, кой чии интереси представлява. Дали става въпрос за интересите на тези, които вече правят сметки как ще се разпределят бюджетните пари, европейските пари, обществените поръчки в следващия мандат, или тези наши съветници, нашия кандидат Николай, които искат община Казанлък да води политика за хората. Изключително се радвам и за още нещо. Николай е от младото ни поколение, социалисти, които тръгват, издигат се, номинират се в цялата страна. Вчера бях във Велико Търново, където 200 наши кандидати за кметове, кандидати за съветници от младежката възраст се събраха, за да обсъдат различни подходи в кампанията, специално за младежката кампания. Радвам се, че Николай поема тази отговорност. Радвам се, че другарите от листата са поели тази отговорност. Но най-вече искам да ви призова вас. Не жалете сили и енергия. Срещнете се с приятели, с познати, с съседи. Убедете тези, които са апатични и не искат да гласуват. Убедете онези, които смятат, че другите партии предлагат политики, че само БСП лява България има своята платформа, че само нашите кандидати знаят и могат да направят община Казанлък по-добра, с повече перспектива за хората от Казанлък. Благодаря ви, успех! Тя да ти разкаже за рубаните и
всички нас. И когато приятелю пак, и когато другари, си тръгнеш ти по нашия град, си тръгнеш ти от България. Thank you.